Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Милена Янинска, вие сте със социална мрежа. 42% от младите хора в България са изложени на висок риск от алкохолна зависимост. Тинейджерите на възраст между 15 и 19 години припознават марихуаната като примамливо наркотично вещество. Данните са от агенция Трент, първото по рода си проучване – младите хора в България, ментални рискове, предизвикателства и перспективи. За младите хора и причините да посягат към алкохол и наркотици говорим след минута. Според проучване, над 40% от младите хора у нас са с висок риск от алкохолна зависимост. Анализираме още тревожни данни от изследването. Тайчи зад кулисите. Актрисата Снежина Петрова показва техники за релакс от изтока. В рубриката «Предизвиквам те» с Деси Жаблянова. Страх от провал, стрес в образователните институции, несигурност в финансово отношение – това са едни от основните двигатели на нездравото поведение сред младите хора. Мои гости са Калина Крумова, председател на Управителния съвет на Сдружение «Мрежа за развитие на личността и талантите» и Димитра Боева, социолог от Тренд. Добър ден! Здравейте! Здравейте. Как се срещнахте и създадохте, инициирахте идеята за това проучване? Откъде дойде? Тук може би трябва на първо място да благодарим на Калина и на мрежата за развитие на личността и талантите, защото тази инициатива беше изцяло така по тяхна идея и идва много на време, защото комбинира две много важни теми. От една страна фокус върху младите хора, бъдещето на обществото. От друга страна, психичното здраве, менталното здраве, което така, за съжаление, не само сред младите, въобще е една тема, която остава като че ли подценена. Първо по рода си проучване, какво го наложи? Какво го налага? За мен има остра необходимост всичко, което правим изобщо, не само в сферата на младите хора, да почива на данни. Аз го казах вече няколко пъти в последните няколко дни, дълбоко вярвам в това, че е много обидно и несериозно да гледаме на младите хора като на типове хора, които ще бъдат работна ръка, ще представляват по някакъв начин демографска статистика или пък ще броим колко заминават през терминал 2. Много преди да се стигне до всичко това, си мисля, че ние трябва да погледнем на младото поколение. Аз самата съм майка на млад човек. Да се запитаме кои са те, какви са те, за какво мечтаят, какви са нуждите им, какви са страховете им, каква е опората им. И за мен лично, като човек, който повече от 15 години се занимава с пътна безопасност, излезе нещо, което от години е ясно. А именно, добрата новина е, че семейната среда продължава да бъде много стабилен стълб за българските млади хора. Но пък тук за мен трябва да светне лампата на всеки един от нас, който е родител, за това какъв пример даваме в тази семейна среда. Защото семейната среда може да бъде много подкрепяща, но за съжаление може да бъде и много демотивираща. Така че както всяка една институция, неправителствения сектор, дори бизнеса може да си вземе нещо и да надгради това изследване, да отговори на нуждите на младите хора, много ми се иска всеки един от нас, който има интерес към дългосрочното развитие на децата си вкъщи и на младежите, да се запита той какво показва, прави и възпитава у дома. Много хубаво казано. Предполагам, че част от данните в проучването също ще проговорят на голяма част от българските семейства, а и на институциите за отношението, което трябва да имаме към младите хора. Крайно време е да им обърнем внимание. 42% са изложени на висок риск от алкохолна зависимост. Какво означава това? На първо място трябва да посочим, че ние измерваме с индикатор на самооценка. Вие лично имали ли сте, имате ли някаква форма на зависимост? Тук на този въпрос 11% признават. Това на някой може да не звучи достатъчно стряскащо, но това е доста висок процент, отчитайки два фактора. На първо място това е изключително непрестижна опция да признаеш, че имаш някаква форма на зависимост. Така че с много голяма сигурност можем да кажем, че делът е подценен спрямо реалния. На второ място не бива да забравяме, че в много случаи употребата на определен тип вещества не се отчита като зависимост. Тоест всеки от нас е чувал, да кажем, пушач, който казва: аз не съм зависим, всеки един момент мога да спра цигарите. Така че тези две обстоятелства правят данните наистина достатъчно стряскащи, за да насочим вниманието към тази тема, защото това не би трябвало да бъде
средство на младите хора за справяне с техните трудности и стресови ситуации, с които се сблъскват. Марихуаната също сякаш придобива статут на стандартна цигара. Вместо да постигаме обратния ефект, цигарите да отпадат от допустимите вещества, ние добавяме към тях. Така е. В проучването имаме отделни отговори марихуана. Също появяват се и някакви нови тенденции, като балони. Mm-hmm. Въпреки, че те са с по-малки натрупвания, все пак ние не знаем какви могат да бъдат дългосрочните ефекти от употребата на такъв тип вещества. Какво ни казва това, че около половината от младежите на такава ранна крехка възраст са склонни да експериментират със здравето си? На първо място аз искам искрено да благодаря на Тренд не само, че толкова при сърце взеха идеята, а за това, че се наеха с тази отговорна задача, тъй като, както виждате, имам изследвани лица между 15 и 18 години, които са доста специфична група, имайки предвид не само тяхната възраст, имайки предвид и обратните реакции, които дават. Това, което ни направи впечатление, за което аз съм много благодарна, че те успяха да откликнат, е самата обратна връзка на изследваните лица. Тоест това, че те самите, истината е, че самите реципиенти изкараха тревата от наркотичните вещества, което трябва да ни говори страшно много. За мен има една друга зависимост, която ние изключително подценяваме в нашето общество, и това са хранителните зависимости. Както в едната крайност, която е затлъстяване, преяждане със сладко, така и в другата крайност, която е вече в булимия, анорексия и различни видове хранителни разстройства. Не на последно място не можем да не признаем, че процентите за хазартна зависимост сред младите хора са нещо, което трябва да ни светне много голяма сигнална лампа какво се случва с младите хора и защо така това, което коментирахме преди представянето на изследването, беше, че всъщност ако трябва да направим профил на младежа, който има най-висока хазартна зависимост сред тези, естествено, които са отговорили и са признали, че има такава, това е младия мъж от малкото населено място с нисък доход, който търси по някакъв начин да навакса това, което му липсва. И не случайно аз за това казвам, че всеки един от нас като представител на институция, на бизнес, на неправителствена организация, трябва да си намери отговора какво да предложи на младите хора, така че да може да не стигаме до там. Защото винаги аз съм била привърженик на това, че трябва да работим много повече в сферата на превенцията и профилактиката, отколкото в сферата на лечението, в сферата на наказанията, на законите. Много често обществото се обръща към законите тогава, когато иска да порица едно или друго негативно влияние или поведение. А всъщност всички ние, всички, трябва да поискаме и да направим нещо това негативно влияние и поведение да не се случва изобщо. Споменахте финансовата несигурност като един от факторите, които подсилват тревогата. Казвате, младия мъж от малкото населено място, но сякаш данните показват, че една от основните тревоги изобщо на всички младежи в страната е именно финансовата несигурност. Какво друго ги тревожи? За да измерим какво ги тревожи, зададохме два въпроса. Да. Първият касаеше настоящето, т.е. какви са в момента най-големите тревоги на младите хора. Тук на първо място се открояват, разбира се, неща свързани с техните ангажименти, училище или работа, следвани от здравословното им състояние. На следващи позиции с около една пета от отговорилите се посочват отговори, които по някакъв начин са свързани с обществени очаквания. Тук виждаме страха да не разочароват семейството си, притеснения да не бъдат отхвърлени от приятелския си кръг. Също така усещането, че не се справят с нито една сфера на своя живот, което пак е някаква форма на сравнение с заобикалящия свят. Така че това по-скоро за мен беше изненада като изследовател и може би тук наистина наблюдаваме високи очаквания към младите. Не бива да забравяме, че и хората, които в момента са около 30 годишни, това е едно поколение, родено през 90-те години, изключително трудни години. Семейства, които са с големи лишения, са отгледали своите деца. И към днешна дата все още много хора изпращат своите деца да учат в чужбина или в по-големите градове, като това е голямо усилие за тях. И може би всичко това пък на свой ред създава онова притеснение у младите хора. А ще мога ли аз да отговоря на тези очаквания? Ще мога ли да оправдая усилията, които родителите ми са положили? Това е по отношение на настоящето, но отидем ли към бъдещето, то там една тема
доминира значително над останалите и вие споменахте, това са финансовите притеснения. 45% от младите хора, близо половината от тях посочват финансовите проблеми като основно притеснение. Това от една страна можем да кажем, че отразява и в някаква форма ценностите на младите, т.е. все повече консуматорското общество, в което живеем не само в България, въобще в западния свят. Подхранвано, разбира се, от факта, че пък в България, в сравнение с западните страни, живеем много по-бедно и това е, може би, желанието на младите хора да живеят по-добре и притеснението дали ще могат да си осигурят живота, който искат. Госпожо Крумова, казвате, че тези данни са изключително важни, за да бъдат насочени много ясни, целенасочени политики към младите хора и тяхното бъдеще. Какви трябва да бъдат те и липсват ли изобщо в момента? Както данните показват, за съжаление, според младите хора липсват, тъй като ако трябва да изведем една от лошите новини, тя е, че 80% от младите хора не припознават институциите, които са отговорни за тяхното ментално здраве. И въобще институциите, които са отговорни да по някакъв начин да достигнат до тях по темата зависимости, по темите, които ги касаят. Тук обаче аз искам да кажа, че имаме една новина, която за мен е много по-добра от лошата, и тя е, че те може да не са осведомени и да не знаят, но са готови да участват в обучение, да участват в инициативи, да участват в кампании. То за мен това е една подадена ръка от младите хора и другото, което ми направи много добро впечатление и смятам, че наистина една ръкавица към бизнеса и към академичните общности, която те трябва да приемат подобаващо, а именно, че има очаквания и към академичните среди, и към бизнеса, те да развиват и да им предлагат такива програми, защото тогава, когато ти на, може би, първото си работно място в живота или пък на мястото, където се развиваш образователно, имаш такава подкрепа, имаш такива възможности, със сигурност ще ги вземеш и това по някакъв начин ще подкрепи бъдещото ти развитие. Така че аз не случайно казах и при представянето на резултатите, които приятно ме изненадаха, въпреки тревожните данни в тях, е това, че ние имаме зелена светлина от младите хора да им предложим услуги, помощ и подкрепа. Въпросът сега само да ги формулираме правилно. Много ви благодаря, че бяхте мои гости по тази супер важна тема. Може би в топ 3 от всичко, което в момента трябва да вълнува обществото ни. Пожелавам успех. Останете с нас, уважаеми зрители, и след рекламите, когато ще говорим за подводна археология и ще ви срещнем с Снежина Петрова. Продължаваме. Български учени откриха второто древно пристанище на Созопол. Находката е в рамките на първата подводна експедиция на Националния исторически музей в акваторията на полуостров Хрисосотира, който доказва първоначалните съмнения на археолозите. За работата под вода и историческите предизвикателства разказват нашите кореспонденти. В дълбините край днешен Черноморец, в залива край полуостров Хрисосотира, се проведе подводна археологическа експедиция на Националния исторически музей под ръководството на професор доктор Иван Христов. Пристанищната зона на късноантичната крепост Хрисосотира е проучвана 10 години. Може би сме попаднали на второто Созополско аполонийско пристанище. Истината е, че тази хипотеза се подкрепя от писмените извори, колкото да са ограничени фрагментарните. Професор доктор Иван Христов посочва, че за пристанището става дума в частично запазения анонимен византийски ръкопис от 6 век, където се казва, че бившата Аполония Понтика Магна има две големи пристанища. За друга пристанищна зона през 18 век говори и граф Толстой. Сигурно е, че тук в древността е кипяла богата търговска дейност по море. Хиляди кораби са минавали Босфора и са акостирали по българските брегове. Дори в средата на 6 век император Юстиниан Велики създава една административна единица Квестура Екзерцитус, така наречена на латински, чийто главен град е Одесос. Сега, каква е задачата? Значи, по крайбрежието нашите трябва да има опорни пунктови пристанища и гарнизони, които да приемат доставките на хранителни продукти и не само, изобщо и вино и така нататък, които да захранват византийските гарнизони по Дунава и по крайбрежието. Със специализирана техника на място участват и Центъра по подводна археология в Созопол, като работата под вода се оказва значително по-трудна в мрачните дълбини, покрити с морска трева. След обходените десетки декари на дъното, най-после намират множество амфори, доказателство за пристанището.
те са от типа Late Roman 1, Late Roman 2, т.е. късно антични амфори от 5-7 век, които не са местно производство. Те са дошли през проливите на Черно море до нас, свързани са с транспортирането на зехтин, вино, други хранителни продукти. Нещо нормално, от което се нуждаят хората, живеейки на сушата на този полуостров. По българското крайбрежие все още има десетки корабокруширали кораби, които продължават да привличат и маняри, и които все още не са проучени от археолозите. Много от гуморкачите разполагат със специализирана техника и могат да влизат на по-големи дълбочини. Да, има. И то колкото може да е от чисто любопитство или целенасочено, трудно може да бъде ограничено, защото в момента има най-малко 20, поне аз знам толкова, водолазни школи по цялото наше Черноморие, които всяка година срещу такса от 500, може би вече са станали 1000 лева, обучават начинаещи водолази, които после имат смелостта да се гмурнат на плиткото до 5-6 метра и да гледат не само за калкани и за рапани, но да гледат и за парчета от керамични съдове. Сред унищожителите на артефакти, освен търговията на черния пазар, е и поголовното тралене на рибарските кораби. А десетки корабокруширали непроучени кораби може все още да крият безценни богатства и истории от миналото. През месец декември Националния исторически музей ще представи най-интересните артефакти от подводната експедиция. За социална мрежа от Черноморец, Елена Танева. И към още една много любопитна среща. Едно от новите заглавия в Народния театър е постановката «Куклен дом, втора част». Снежина Петрова, Радина Боршуш, Бойка Велкова и Цветан Алексиев ни разказват Ипсеновата история за взаимоотношенията в едно семейство. Днес поглеждаме към Снежина Петрова, за да разберем повече подробности за спектакъла и избора, който прави на сцената и живота. А предизвикателството на Деси Жаплянова е «Как Снежина се справя с позите от тайчи». Толкова от нас за тази седмица, уважаеми зрители. Ще се видим отново в понеделник, когато ще коментираме възможните усложнения след лечение от рак на гърдата и професионалната реализация на младите хора у нас. Веднага след новините в 15. Приятен уикенд! На една сцена се събирате, за да покажете един спектакъл и човешките взаимоотношения. Какво точно ще видим? Ще видим едно семейство, което е напуснато от майката и тази майка се завръща 15 години по-късно и се среща очи в очи с дъщеря си, с съпруга си, с жената, която е отгледала и нея самата и собствените и деца. От тук нататък ще видим всичко, което се случва в едно семейство. Чувството за вина, прошката, разговорът за истината на отношенията, опита на една жена да се еманципира и цената, която тя плаща за това. Една жена, която се опитва да чуе собствения си глас, която в последствие моята героиня става писателка. Започва да пише, че и да печели от това, което е ново за света, в който тя живее. Така че мен много ми харесва този текст. Нямах шанса да изиграя оригиналната Нора, просто мина възрастта за това. Така че сега имам шанса да изиграя Нора след 15 години в една американска версия. Да. Какво изисква от вас режисьора? Усеща ли се различен подход, имайки предвид, че той също е актьор, макар че повече работи извън България? Ясен ни даде така пълна свобода и създаде една атмосфера на наистина на сериозно сътрудничество помежду ни. И в човешки план, защото пиесата е докосва, мисля, че във всеки един от нас много лични неща. Всеки си намира така своя личен момент в тази ситуация. И репетициите преминаваха в много и лични разговори, което е изисква една защитена среда и режисьора ни осигури тази защитена среда. Текст е написан много сръчно, диалогът е супер активен. Това е, така да се каже, може би някаква характеристика на американската драматургия. Изисква много сръчност актьорска и просто това беше за мен ново. Да,
ново като сблъсък с такъв тип драматургия. Какво е важното за вас, когато приемате една роля? Тук съм ви гледала дори в цял спектакъл от танци. Винаги са много емоционални, много силни. Кое е важното да ви провокира, за да се хванете с една роля? Този път беше много интересно, защото аз приех да участвам преди въобще да прочета пиесата. Просто Ясен ми каза, аз не го познавах, че това е за мен и просто има смисъл да го прави, ако аз ще бъда Нора. Аз хич не бях настроена за репетиции, но си казвам сега, след като човека идва с такова изречение към мен, очевидно това няма да е случайно и просто ще трябва да отложа другите си ангажименти и да премина и през тази роля. И когато прочетох на първо четене, чак тогава прочетох текста, направо се шокирах още докато го четях. Просто, че това е нещо много важно за мен като тема. Нещо, което е много различно от вас самата като човек в живота. Ами не съм сигурна. Мисля, че ролите идват с някаква цел при нас. Нещо да ни научат, нещо да ни подскажат, от нещо да ни излекуват. Така че и напоследък си говоря с моите колеги и ги питам, ви имате ли такова усещане, че ролите идват като живи хора при нас и си казват, здравей, трябва да се запознаем и да обменим опит. И да, особено актьорите на моята възраст, които вече имат така сериозно CV, казват, майче, нищо случайно не ни се случва. Кои са въпросите, които най-често ви задават вашите студенти? Не знам дали най-често ми го задават този въпрос, но мисля, че най-важният въпрос, който стои и ги тревожи, е какво ще правят като завършат, на което аз нямам отговор. Когато им кажа, че нямам отговор и в крайна сметка отговора, докато учат, не е важен. Важно е да вземат цялото настояще на обучението си и да се насладят на всеки един момент в тия 4 години, в които сме заедно в университета. Тогава идват по-важните въпроси. Ако щете въпроса, кой съм аз? Това е ключов въпрос за артиста. Кой съм аз? Особено когато почват да се налепват по тебе образи и персонажи и ти трябва да знаеш много добре кой си, за да не те разболее тази професия. В днешно време много талантливи млади актьори, има много талантливи деца. Как те могат да си прекарат пътя към театъра, към голямата сцена, за която всеки мечтае? Аз, знаете ли, аз не съм мечтала за голямата сцена, като завърших. Тя някакси дойде. Просто човек работи като един труженик на това поле на изкуството и работиш усърно, работиш вдъхновение, работиш любов и те се появяват тия неща, които ти трябват. И голямата сцена ще се появи. Ако не трябва да се появи, няма да се появи. Това може би е малко странна философия. Мисля, че нищо. Насилствените неща не носят щастие в живота. Трябва да се следва естествения ход. А тази професия и образованието по театър, мисля, че е образование по първо по самопознание. А човек опознае ли се, ще знае какво да прави в живота и кое е важно за него. Така че целият този процес е страшно важно да бъде преминат качествено. Какво си казвате преди една премиера, преди една постановка, минути, преди да излезете на сцената в гримьорната? Оставате ли за миг сама със себе си? Винаги се бавя с прическата и с грима и затова вече моля почти да не ме гримират и ако може и прически да не губим време за това, за да останат тия там 10 минути. Очаквам с нетърпение този момент на срещата с моите колеги. За мен е голямо удоволствие да си партнирам с Бойка Велкова, с Цветана Алексиев и с Радина Боршош в този спектакъл. Те са ми страшно важни. Без тях не съществува тая роля. Всъщност, моята задача на сцената е да ги слушам и да им отговарям. Колко е важно да има тази химия между артистите, когато започне една постановка, да се получава една симбиоза? Според мен това е около 90% от резултата, от успеха. Да се е случила срещата първо между нас, като хора, като артисти, като хора, които са горе-долу на една сфера, така, в развитието си и могат да си говорят там и да се разбират какво си казват. Това е много важно. А ние се разбрахме. Има ли шанс на сцената и дори вие в децата, които учите да видите, които да не се разбират, но на сцената да могат да бъдат едно цяло? Да, има. Сигурно е възможно. Има спектакли, има вид театър, който може би не изисква чак такова свързване, но в случая и темата е такава, че някакси няма как да стане много имитативно да се получат нещата. Нито е техничарски спектакъл, нито има нещо имитативно в него. Това просто е въпрос на среща тук и сега между мен и моите колеги. Щастлива ли сте, че избрахте тази професия? Приела съм, че това е бил моя път.
чак радостна и щастлива. Може би щяхте да занимавате с танци пак с изкуство, ако не бяхте артистка. Да, сигурно. Не знам, много възможности. Виждам, че съм, сигурно биха ме направили щастлива. Но това е бил моят път и го приемам с благодарност, че така се случи, пък че и горе-долу за сега върви успешно. Синовете ви, за какво ви искат най-често съвет? Те не ми искат, те ме съветват. Шегувам се, разбира се. Ми, да ви кажа, не мога да си спомна последния съвет, който са ми поискали. Разбира се, за отношенията, за това, което им се случва в училище, във връзките им с техните приятелки. Опитвам се да им бъда полезна с моя опит. Без да съм сигурна, че моите съвети са правилни. Кога си казвате, доволна съм, щастлива съм от това, което направих? Да, има такива мигове. Надявам се да си го кажа тази вечер, като свърши представлението. Мисля, че моментът на поклона е много важен. Аз преди много го подценявах, но това е момента, в който публиката ти помага да излезеш от образ. Защото ние понякога може да хлътваме в образите и да не можем да излизаме с лекота от тях. И аплодисментите, мисля, че имат такава функция. Просто да те изкарат от образа, да излезеш и да кажеш, ето сега вече не съм този човек, покланям ви се като Снежина. И публиката това трябва да направи за нас, да ни помогне да излезем от образите. Благодаря. Нашата рубрика се казва «Предизвиквам те» и понеже знам, че занимавате и с тайчи, и народни танци, ще може ли сега да ви предизвикам за една поза от тайчи? О, това беше много отдавна. Вече не. Народните танци. Знаете ли, народните танци? Тайчито какво предизвиквам ви? Ето за този стълб, доколкото си спомням. Просто беше една поза, която трябва да балансираш тялото си. Някой път се прави с език опрям в непцето, но мисля, че това не се прави самостоятелно. И просто почваш да пращаш енергията към земята. Стоиш. Колкото по-дълго стоиш, по-добре, по-лечебно.